И здравейте, дами и господа, аз съм Жидалвър БГ и днес ще направим една малка томболка с фул меч, лък и фул брони. Също така малко полшанки, 2 легендарки, един стак 14 голден мейпъл и един стак 14 пържоли от крава. И примерно, ако искате, абонирайте се, харесайте клипа и коментирайте. Напишете запис. И името си. Ето така. И примерно така. Името си в бюлетински. Сървъра ще е в описанието. И ако ще изтегля двама, ако единият не отговори, ще дам на другият един. И може да тегля томболата скоро, така че надявам се да ви хареса. И ще ви резервен. Ще изтегля двама, вторият ще е резервен, ако първият не отговори. Я ще се запиша. Тук до мен е The Gamer HD. И вика, че той ще се запише. Да, също и той прави томбола. Покажи я. Но с брадички, с брадва. А вече го правихме, не сме качила още. И така аз... Не да я покажеш. Някакъв ти спраща побил. Слушай бронят. Не използваш томболата. Изчупал малко меча. Опа. Карай, меча. Беше да го телепортнал, ще вземе меча. И това ще е. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, харесайте клипа и дайте коментар. Това ще е. И чао!